Здравейте и добре дошли в моят канал. Казвам се Деница Бикюджи, живея в град Газиантеп, югоизточна Турция. И в днешното видео искам да споделя с вас, че една от моите големи мечти през последните години е на път да се сбъдне, може би на 90%. Вече нещата се случват. И това е, че ще продължа образованието си в университета тук в Газиантеп, Държавния университет, в юридически факултет, специалност право, редовно обучение на турски език. Ако следите моите видеа от преди, знаете, че съм завършила в Софийския университет, казвала съм го много пъти. Завърших право преди 8 години. Непосредствено след завършването със съпруга ми се преместихме в Турция, така че реално не съм работила по специалността си след като завърших. Надявам се, след като успея да взема диплома и тук в Турция, най-накрая да почна да работя професията си. Не ми много време да взема решение да подам документи за процедура по признаване на дипломата, тъй като много дълго време се подценявах и мислих, че няма да мога да се справя, тъй като мислих, че тук ще ми е в пъти по-трудно, а то най-вероятно ще е така. Но сега вече гледам по друг начин на живота. Тогава, преди години, когато дойдохме тук, всеки ме питаше защо не продължавам да уча, защо не си призная дипломата. И аз се казвах, че има време, децата са малки, езика още не го знам. И така беше до момента, в който преди, може би малко повече от 2 години, тук в Газиантеп срещах още една българка, като мен така също омъжена за антеплиец, дошли да живее тук. Тя е успяла да признае дипломата си по международни отношения. Много се гордея с нея. За това тя ме мотивира страшно много да продължа академичния си път, като ми доказа, че е възможно да се случи. Благодаря на нейните насоки и препоръки. И разбира се, съпругът ми също винаги ме подкрепя в тази насока, но друга, когато ти го каже един външен човек, и друго, когато го видиш, когато на практика се е случило. Тъй като в Газиантеп има много малко българи, освен мен и това момиче Севда, има още една българка Жана, и освен нас трите няма никой друг. Има някакви хора, които техните родители са изселници, дошли в Турция преди години, но самите те са родени в Турция. Така че в Газиантеп други българи няма и такива истории на хора с признати дипломи, особено по право, аз лично не бях срещала. Последствие, когато започнах този път, от тук оттам започнах да чувам за хора, които са успели. Аз така лека по лека започна да си вярвам. Подадох си документите в Министерството на образованието в Анкара. Там имаше ходене малко по мъките, напред-назад, с всички необходими документи, които се изискват. Успяхме. Най-накрая, преди около, може би малко повече от 6 месеца, дойде дългоочакваното писмо с решение на Министерството на образованието, с което ми позволяват да продължа образованието си тук, и за да ми призная дипломата, да бъде тя легална тук, се налага да взема 11 изпита по турско право, които 11 изпита по тукашната система всъщност са разделени на 2 и така се получава 22 изпита и все по тежки дисциплини, двусеместриални. Освен това имат определени ограничения, които не ми позволяват да взема изпитите наведнъж, и така най-бързо бих могла да ги взема тези изпити да приключа в рамките на 2 години. И от понеделник, днес е събота, когато заснема това видео, от понеделник вече официално ми започват и първите лекции. Първата ми лекция в понеделник ще бъде по конституционно право на Турция. Много се вълнувам, много се радвам. Ще се включа от малко по-късно от самия университет да ви покажа кампуса. Всичко е много добре организирано, много е красиво, чисто, спретнато, навсякъде е пълно с хора, щъкат. Ако някой от вас има подобни затруднения, било то в Турция или в друга държава, просто не спирайте да вярвате в себе си. Всичко е възможно, стига наистина да го искате силно и да си повярвате. Първата крачка е най-трудна, след това просто е въпрос на време. Успехът се случва, стига да положим усилия и да бъдем търпеливи. Останете с мен до края на това видео, ако ви е интересно да видите кадри от самия университет. Благодаря ви, напишете ми нещо в коментарите, харесайте видеото, може да го споделите с вашите близки приятели и разбира се, ако желаете, може да се абонирате и за моя канал.
Днес беше първата ми лекция по конституционно право. Тук зад мен се провеждат лекциите на първокурсните основно. Част от лекциите, които ще имам, ще бъдат с първи курс, останалите ще бъдат с втори, трети, четвърти, ще бъде разбъркано, тъй като не съм редовен студент, както казах и поначало в видеото. Атмосферата е много хубава, припомних си моето първоначално обучение в България. Повече от първокурсите са млади, току-що завършили гимназия ученици. До сега за първ път не са се сблъсквали с университет, повечето от тях. Интересно да ги наблюдавам. Интересно вече от гледната точка на човек, който вече завършил университета, човек, който вече създал семейство, има и други грижи, освен това да си вземе изпитите. От тази гледна точка по съвсем друг начин гледам на нещата, по съвсем друг начин ще процедирам, много по-осъзнато и много по-качествено мисля да слушам на лекции. Освен това тук, не знам дали го казах преди малко, но от тази година в Турция са променили правилата за учениците в университета и вече има задължителност, т.е. те са длъжни да посещават лекции. И аз се чудих как изобщо ще преценят кой влиза, кой излиза. Все пак това са много хора, както и в България. Тук също потокът от юристите е голям. Около 300 души са на... Извинявайте, около 300 души са в всяка една година. Това, което ни казаха днес е, че всички ще се отчитат в началото, когато се влиза в аулата или в залата, където е лекцията. Има едно устройство, където се снима пръстов отпечатък и така в началото на всеки час до края му, преди да е свършил, трябва всеки един студент да се отчете, че е влязъл в час и така системата автоматично ще генерира неговото присъствие, като има процент на пропуски поради болест или, нали, все пак сме хора, всичко е възможно, около 30%. Тоест, ако надвишим тези 30% липса, пропуснато присъствие, няма да може да завършим. Така че правилата са доста строги, не е тук така, нали, да си ходим когато си искаме. И това е. Мисля, че ще бъде много хубаво. Заредил съм с позитивна енергия. Пожелавам си една успешна година за себе си и за всички останали ученици тук в Турция и в България, ако има такива от вас, които ме следят, ученици, пожелавам една успешна академична година. И така реших малко да се разходя с кампуса, той е доста голям. И отивам да си купя един учебник, който ни препоръчаха. Има място, където за учениците, книжарници, кафенета, тук в центъра на кампуса има едно по-оживено място, натам съм се запътила. Въобще всичко необходимо. Тук също така в кампуса има и общежития. Доста е голям университет, държавен. Не е от най-престижните, разбира се, но пък и не е от най-лошите. Може би е средно качество така университет в Газиантеп. Кампусът е много добре уреден. Навсякъде е пълно с градинки. Виждате, добре поддържани, косена трева, място за отдих и почивка. Тихо е, въпреки че е позволено вътре да се влиза с автомобили. Няма някаква супер навалица от коли. Не е шумно. Много ми харесва наистина. Очертава се една съвсем нова страница в живота ми от тук нататък. Едновременно да бъда студентка и то да се боря наравно с другите, които изучават дисциплината на родния си език и аз като чужденец. И отделно продължавам с задълженията си на майка, съпруга и домакиня. Децата са в училище, имат домашни, освен всичко останало. Също така продължаваме да снимам видеа. Изобщо много години под една мъщица съм взела, дано да успея да се справя с всичко. Но аз вярвам, че нещата лека по лека ще се подредат. Ще си изградя ритъм, график и с времето всичко ще тече по вода. Здравейте отново. Това видео стана малко разбъркано, но случват се разни неща и реших да ги отразя.
Днес е сряда. По принцип, днес ми е най-натварният ден. От 8:30 до 5 съм в университета, но тъй като е първа седмица, много от преподавателите минават така набързо и по 1-2 часа караме вместо пълната програма. Та ми се освободи дупка от час и половина. И тъй като университетът е сравнително близо до вкъщи, се прибрах. Вчера имах лекции с третокурсниците. Беше гадно, беше много гадно, защото като третокурсници всички са много нахакани, те вече са трети курс, нали, до година завършват, повечето вече знаят какво искат, ориентирали са се, научили са много неща, така отракали са се. Пък аз, нали, като един заек, макар и реално завършил, но, нали, от турска гледна точка съм си заек, отивам там, така, нали, притеснена, свита, питам разни неща, някои ми отговарят, някои не ми отговарят. Не ми... Днес обаче имах отново лекция с първокурсниците и мина добре. Беше по гражданско право. Това, което говореше лекторката, всичко разбрах. Като информация, аз тези неща ги знам, така или иначе. И това са такива по-общи дисциплини, които са еднакви, почти еднакви и в България, и в Турция. Нещата също годе се препокриват, така че тук няма да имам проблеми. И се почувствах емоционално доста по-добре, на място. И колкото и да ми е трудно, съм си решила, че няма да се отказвам и ще се справя. И самата лекторка, аз говорих с нея, представих се, разказах накратко историята ми и тя ме поздрави за това, че след 8 годишна пауза се връщам отново в университета и така каза ми добри думи, хубави думи, които да ми повдигнат настроението и да ме мотивират. И каза, че е просто въпрос на време от нататък да се справя, което и аз в принцип си вярвам, но, нали, когато се сблъснеш с реалността, както казах тези третокурсници вчера, този административен процес, надявам се с времето бързо да вляза във форма и всичко да минава по вода. Приключвам това кратко видео. Както казах, имам да готвя разни други неща да правя. Гледам тук, че би се размазало. Ами, така е. Малко напред-назад. Така ще е. Първите седмици малко ще бъде натоварено. После ще изградим ритъм. И така. Пак съм аз. Отново си купих учебник. Искам да ви покажа за какво става въпрос. Ето. 1100 страници. Дисциплината е облигационно право. Подчертавам обща част. Облигационно право, което ще рече, че тук има само общите, основните понятия. Например, какво е длъжник, какво е кредитор, какви са частите на една сделка. Но самите сделки, които са, например, наем, заем, влог, продажба, тези неща са в отделен учебник и отделна дисциплина в по-горния курс. За щастие не ми се налага да взимам специалната част, а само общата, но както виждате, хич не е малко. Значи този учебник по големина, формат и страници се равнява, що годе с учебника на Сталев, на професор Сталев по граждански процес в България, който се води един от най-тежките изпити. Тук, това е във втори курс. Наистина, седа и си мисля, ако след края на това обучение, при което успешно мина, надявам се, ако след края на това обучение не съм научила турски, просто няма кога да е. Това ще е начинът най-вероятно да го науча перфектно. Kaçtı? Durdum.